Здравейте, хора! Винаги така ми спира и направо не знам. Затова, че... Знаете ли какво ще направим сега? Ще се опитам този път да не ми спира клипа. И ако не ме знаете, аз съм Иво БГ. Огън. Огън. Сериозно, огън. Какво е това? От огън. Давай, огън, стреляй! Не може да стреля. Червена вълна, червена... Ох, леко. Червена вълна, червена... Ето. Така. Яко. Колко топки. О, вау. Ням. Мага. What? What the fuck? Добре. Значи, пак ли този бе? Много ме дразни този хора. Много. Тук слагаш TNT. Не бе, тапак, идиот, просак. Този голям... Окей. Слагай са TNT. Давай. What the fuck, бе, брат ми? Давай. Да. То не е бъга, тъй че... Мало е само това ли останало, бе? Вещима. Хора! Така. Спрете го. Кое да спрем? Не бе! Да пак! Че без това не са пуснали таковата. Че сега ще им пишем. Върнете оръдието и ви казвам завинаги. Гърмете оръдието му и ви казвам завинаги. Ама имаш ли защита? Ще го...
Така, пускай ми сахара вода. Пускай водата. Шпурсли. Аре бе. Не бях аз. Добре. Хора, този епизод ще е дълъг. Тъй, че не очаквайте от мен всичко да направя за вас. Понякога мога едно нещо да направя. Да се мълча. Така че няма се мълча. Може да ме гледате как си инсталирам старата версия 16.1. Ще играя в Hypixel и ще бъда хакера. 1, 2, 3, 1. Тъй, че... И това кой го щуписа? Ще го бия много. Хора, не казвайте, че съм аз. Кой ще направи са? Той не е включил таковата, се гърми. Който направи използване... Които направят използване са... Добре, брат. Сериозно ли ще гърмиш натам? Опа. Боже. Хиената! Аз до сега се пробвах да го разбера това. Аз викам хиената. Викам, какво е това хиената? То е било хиената. Добре. Може видеото да е до 12 такова часа. Не знам. Ок. Мале, това ме стрес. Никича, аз съм Рафака. Ок. Добре. Не мога. Чакай да го възстановим. Не искам.
Така. Ще го възстановим. Хора, кажете ми да правя ли клипове или да кажа от тях. Пишете в коментарите. Да правя ли клипове или не. Така. Това, но тук ли е направено? Мисля, че да. О, фак. Майко. Това не трябва да е така. Как съм добър с ресона. Да, това го разруши, аз ще го правя. Айде, бегай се тука. Хена, сори мой човек, ама няма че го правя този път. Старал съм се. Много съм добър с ресона. Няма що. Еми, хора, вече клипа стана 12, тъй че дайте лайк, абонирайте се, subscribe за subscribe, съб за съб накратко. Еми, аре, бъба хора. И още едно. Абонирайте се за Heavenbull, Пресли, Freedom, Вената, Нели, Сисито и Awaked също и накрая. Чакай са, това беше. Този бе, как беше са. Абе, да, стигнал е БГ. И, окей хора, бъба.